тръгва на тихи обороти, ама. Деленията ще влезе са поравно и оттягането ти каза как е, защото той като седнеш, те настои на ендурото ги дава за такова провисне, защото тя е много голям ход вилката. Не като. Там е с много голям ход, там вече преминава средата вилката, разбираш? Ето е цялата работа. При правилна манипулация и стопанисване единственото, което може да стане е да ти обръзни мотора. Те като ти обърза мотора, значи не е бил за тебе. Не на 5-6-10 години може да се бактиза и кажеш, не ми се караш такъв мотор, тя друга работа. На мене Голдинга не ми се караше така нека. Да. Бъкти се кога. Хем толкова съм го правил. То вече като посвикнеш с него, като го видиш, нали, няма какво да ти даде отгоре. Да, и почва да скучаеш. Да. Това е вече въпрос на... В този случай